Специализирано звено за инспекция, в което участват експерти от Министерствата на транспорта, вътрешните работи, Агенция пътна инфраструктура, както и от Университета по архитектура, строителство и геодезия, ще обследват тунелите в страната. Те трябва да дадат експертна оценка за състоянието им, която съвпада с трансевропейската пътна мрежа, и да дадат предложения за краткосрочни и дългосрочни мерки за подобряване на състоянието им. По време на инспекциите между 8 и 17 часа ще бъде въвеждана временна организация на движението. Проверката стартира днес, 21 февруари, от 8 до 17 часа, последователно в десните и левите тунелни тръби ще бъде ограничено движението по изпреварващата лента на автомагистрала Люлин при 7, 10 и 14 км. На 22 февруари, сряда, ще бъде ограничено движението по автомагистрала Хемус. На 23 февруари, четвъртък, последователно ще бъде ограничено движението през дясната и лявата тръба на правешки хранове на автомагистрала Хемус. През следващата седмица ще бъдат обследвани Траянови врата на автомагистрала Тракия, както и двата тунела на автомагистрала Струма.